Аз съм Марина Димитрова и съм на 24 години. Аз съм Аня, на 24. Казвам се Поли, на 17 години съм. Здравейте, казвам се Амира и съм на 18 години. Казвам се Деница от град Варна и съм на 17 години. Мисля, че ще спечеля, защото смятам, че съм много смел човек, както казах по-рано, и съм готова да направя всичко, за да покажа себе си. Разбира се, че смятам, че ще победя. Все пак аз съм страшно амбициозен човек и винаги гоня до последно целите и мечтите си. Та смятам, че точно това ще ме отведе до финала. Дали ще спечеля, не знам, но определено ще положа много усилия. Момичетата тук са много силни. Аз искрено желая наистина да победя. За мен това ще е голямо постижение, обаче няма и да се разочарова много, понеже конкуренцията тук е много силна, ако не спечеля. Приех това предизвикателство, защото съм уверена в себе си и в сила ми, а и не обичам да губя. Здравейте в петия финален епизод на предаването Моят стил. Аз, Краси, Кали и Виолина ще сме с вас. Здравейте, аз съм Виолина, собственик и дизайнер на марка за модно облекло Velvet Angel. Финалната им задача беше вдъхновена от сериала "Сексът и градът" и героините в него. Имаха 90 минути на разположение да се справят с прическата, грима и облеклото си. Нека да видим как са се справили, а на вас приятно гледане! Здравейте хора, това е последната задача и много се вълнувам. Темата е "Сексът и града", аз не съм гледала нито филма, нито сериала, така че почти нищо не знам, но се надявам да се справя. Предварително съм си избрала дрехите, ще ви ги покажа накрая, да е като изненада. И сега започвам да се приготвям. Започвам с фондютена, както обикновено. Този път мисля да не се гримирам много. Самата актриса ми изглежда доста естествена. Смятам, че всяка една от нас заслужава да победи, понеже аз много се сближих с момичетата и те са супер готини. По принцип в такива предавания трябва да има конкуренция, но ние много се подкрепяме. Даже до някъде ми е тъжно, че предаването свършва. Не знам как точно ще се гримирам. Нанасям съвсем малко, колкото да има цвят. И ще сложа зелено моливче. Не съм ги използвала, между другото. Мисля, че този ще е добре. Много странно. Този молив почти нищо не прави. Ще пробвам с друг молив. Този вече е супер. Доколкото разбрах и доколкото видях, героинята е като някаква кукличка. Доста е кокетна, но и доста шантава. Обича смелите комбинации и едни особени полички. Ще ви покажа след малко каква даже съм си подбрала. Сега ще си направя миглите. Няма да прекалявам с грима, тя веждите не си ги прави. Колкото видях, тя използва руж. Любимото ми. Нещо, което разбрах за самата актриса е, че тя е нисичка, както и аз съм нисичка. Това е моят папагал Киро, по принцип му викам Пуйка и когато ме няма вкъщи и му залипсвам, той вика Пуйка, Пуйка. Кари Брадшоу по принцип не слага нещо фрапантно на устните. Тя използва по-телесен цвят. С гримът съм готова. Сега ще премина към дрехите, понеже прическата, която ще си правя, е по-особена и не искам да я разваля докато се обличам. Такава прическа не съм си правила, ще ми е доста сложно. По принцип Кари Брадшоу си носи косата пусната накъдрена,
Но има една прическа, която забелязах, че си прави и косата ѝ не ѝ е пусната. Ще използвам малко лак за коса, за да успея да направя това, което искам. И с малко гребенче ще прибера косата. Трябва да я обера много хубаво. Следващото, което ще направя, е да взема един кичур и да увия около ластика. И защипвам кичурчето. Сега не знам как ще се получи. Ще я топирам малко. Мисля, че не успях да я направя. Ще пробвам да увия пак. Но този път ще взема кичура отдолу, защото доста ми разделя косата. Този път мисля, че ще стане. Да, определено. Ще си взема едно малко ластиче и ще си завържа косата долу. След това я хващам и правя ето така. Пак защипвам и сега вече просто я поуправям малко. Аз помня много добре Кари с тази прическа и нямам търпение да видя цялостната визия на Амира, как се е справил. Аз мисля, че Амира много добре се ориентира в... Аз дори вече почнах да я казвам Кари. Много добре се ориентира в грима. Наистина студените тонове, които Кари ползва, леко опушеното око. Прическата аз също си я спомних, когато я видях при Амира. Това, което видяхме в грима и косата, наистина е много добро попадение. Много нежност има в твоя цялостната визия. Слагам лак за коса. Мисля, че се е получило добре и сега вече мога да избирам бижутата. Самата актриса е доста кокетна и много обича бижута. Това са едни от любимите ми бижута, много са красиви. Много се чудех кой от двата пръстена да сложа. По принцип този е много в стила на Кари Брадшоу, но всичките бижута, които ще сложа, са доста различни от този пръстен. Затова мисля, че ето този ще е по-подходящ. И това е гривната. Подготвила съм един колан. Кари много обича високи обувки. Също така много обича камъчета. Кари е кокетна дама, така че съм си избрала и кокетна чантичка. Точно в неин стил е и даже си ходи с коланчето ми. Аз имам забележка само по отношение на съчетанието на цветовете на дрехите. Това бих искала да коментирам и аз. На мен също не ми допада това съчетание и мисля, че Кари блести и трябва да бъде в едни по-ярки тонове. Нека да видим как се е справила следващата, която в случая е Дени. Здравейте! Както знаете, това е последната задача, последното предизвикателство и честно, много ми харесва, много съм развълнувана. Страшно много харесвам Сексът и градът. Препоръчвам на всяко едно момиче, на всяка една жена да го гледа, защото има неща и от съвременния живот, които присъстват там. Избрала съм една рокля в стил на Саманта, понеже аз много обичам да се обличам секси и съм избрала една малка черна рокля, класическо, дантелена. Ето това мен наистина ме изненада, че имам и участничка, която се е спряла на Саманта. Но за да не изглеждам толкова предизвикателно, съм избрала един лилав блейзър. Днес мисля да направя нещо малко по-семпо в лицето. В сериала ходят с много естествени лица, единствено могат да сложат по-ярко червило или някакви по-свежи сенки. Но аз ще заложа на естествената ми красота. Започвам с хидратацията на лицето. Започвам с околоочен крем. Дени е единствената от участничките, която набляга на хидратирането на лицето преди грим. Да, определено грижата за кожата трябва да е поставена на първо място. Добрата визия започва преди всичко с хубава кожа. Следва хидратиращ. И накрая ще завърша с озаряващия и ще го ползвам за нещо като основа на грима. Аз не ползвам фондитен,
По принцип в ежедневието си ползвам само коректор. Пудрата ми отново има бляскави частици, както знаете. Казвала съм и преди. Аз обичам да блестя. Аз съм си една ходеща звездичка. Ще изкеша малко веждите. Така, много се чудя дали да ползвам контур или да ползвам само руж. Но ще ползвам първо руж и ще видя дали ще ми трябва контур. Ще сложа съвсем мъничко контур. Съвсем мъничко, понеже ми идва много розово. О, да, така е по-добре. Определено. Мисля да сложа малко блясък на очите, разбира се. Просто за малко акцент. Сложих на носа и горе на устните. Ще извия миглите. Всъщност, четирите си спомням, че веднъж ходиха на една сватба и абсолютно всички бяха с черни рокли. И може би искам да пресъздам точно това, обаче да разчупя малко визията с лилаво, за да стане малко по-свежо и да съм малко повече аз. И във филма, и в сериалите определено Саманта залага на смелите цветове и саката са много характерен елемент от аутфитите й. Така че мисля, че наистина много добре се ориентира Дени в стилистиката на Саманта. Но това, което на мен ми харесва, е, че тя го пречупва през собствения си образ. Да. Тя казва да съм малко повече аз, което е страхотно. Вече имаме мигли и ще си сложа малко хайлайтер, но много мъничко. Много се чудя между тези два цвята. Мисля да избера ето този молив. Както виждате, червилото е почти същия цвят като устните ми. Изглежда много естествено, като цяло много натурално. И аз точно това исках да постигна с грима. Изглеждам свежо, изглеждам озарена. Да преминем вече към косата. Първо започвам с задните ролки. Сега изглеждам много кадрава, но като ги среша ще спаднат малко. Всъщност това е единствения начин, по който мога да се кадря, понеже косата ми изобщо не държи на топлинна обработка. И това е единствената алтернатива. Сега малко да я разрошим или да я среша. Исках косата ми да е нещо Кери Брадшоу, нещо такова. Обаче моите кадрици са доста така мънички, а и нейните, разбира се, са натурални. Косата ми е небрежната Кери Брадшоу, която отива на среща с Тозаря. Така, мога да се обличам вече. Избрала съм тези обеци като акцент. Реших да не слагам колие, за да не претрупвам цялата визия. Вече много ми харесва деколтето, дантелата. Много се радвам, че се включих в предаването, запознах се с много готини хора, много се сближихме. За мен няма значение коя ще спечели. Аз смятам, че съм спечелила сама за себе си, понеже започнах да създавам такива прекрасни визии. Но наистина ще се радвам да спечели която и да е от нас, защото смятам, че всяка една заслужава. Това, което Дени е оценила в формата на предаването, че тя е спечелила сама за себе си, преминавайки през този целия етап на трансформация от всеки епизод, което наистина е страхотно. Завършвам с малко брокат на деколтето. И получавате една Кари и Саманта в едно. Избрала съм чанта клъч, защото в сериала носят почти само такива и остри обувки, за да мога да предам още повече елегантност в визията и аутфита ми. Нека да видим и следващото момиче. Здравейте! Дойде време и за последната ни задача, но смятам, че е най-голямото предизвикателство и най-вълнуващата, а освен това навършвам и 4 век. За мен стилът на една жена не е само до визията и до облеклото. Това е съвкупност от грация, от възпитание, от културно богатство. Всичко това изгражда, разбира се, и много други неща, изгражда цялостна визия и стил на дама. За жалост, това все по-рядко се изгражда в новото поколение, но смятам, че аз успявам да
запазя нивото и да бъда силна дама или вече жена. Задачата е много интересна, този филм ми е любим. Аз съм го гледала още като малка. Любимата ми героиня от сериала, разбира се, е Кари Брадшоу и тя е моето вдъхновение, но може би във всяка една намирам частица от себе си. До някъде съм наивна и вярвам в любовта като Шарлот. Смела, не се притеснявам да изразявам себе си във визията си като Саманта. И всичко това, което е Кари, олицетворява и мен. Този път реших да предизвикам себе си и да създам визия, която може би не бих сметнала, че би изглеждала добре, но съчетах различни материи. Реших да заложа на нежна визия с Кари Брадшоу. Грима смятам да е доста семпъл, защото винаги в сериала, може би и в живота, тя е изключително естествена. И ми харесва това, че тя се харесва такава каквато е. Аз много се радвам, че в този епизод Марина ще заложи на по-лек грим, защото ще видим една по-различна Марина и това мисля, че е много добра насока, в която тя тръгва. Започваме с грима, като ще сложа съвсем лек цвят като облеклото. Използвам само този цвят, защото е като цвета на облеклото ми. Този фон за ден е доста лек. Слагам и малко коректор, защото имам тъмни кръгове. Ще сложим малко очна линия. Сложам олив само в края на окото, защото аз не използвам спирала и нямам. Съвсем леко ще попълвам само дупчиците от повеждите. Единственото, което ще сложа, е малко руж. Да направим някакви розови уснички. Преминаваме към косата. Започвам с кадричките. Докато стигнем до журито, те ще се отпуснат още малко. Време е да се облечем. Изборът ми на обици не е случайен. В единия епизод, когато Кари за първи път казва, че обича Тозара, той подарява чантичка във формата на лебед. Когато ги видях, се сетих за този епизод. Много ми хареса, че Марина в случая включи препратка към конкретен епизод в сериала. Това беше и нашата идея, когато им давахме тема да се вдъхновят от сцени, които тях са ги впечатлили. И виждаме, че Марина много добре се ориентирала. Ето я и най-голямата страст на Кари Брадшоу, а именно скъпите обувки. Тук всички посягат към бутона. Всички подкрепят страстта към обувките. Към високите топове и обувките, красивите обувки. И то не какви да е, ами Джимми Чу. Точните обувки. Понеже облеклото ми не позволява много бижута, за да не стане претруфено, слагам това колие, което може да бъде и гривна, което е същия цвят като обувките. И е лек акцент. Тук аз единствено не съм съгласна с това колие, което ми идва малко в повече, въпреки че Кари Брадшоу харесва колетата и въобще красивите бижута. Идва ми малко в повече с нейния стайлинг и при това високо деколте, което всъщност има на блузата. А също и линията на обиците може би само някак си изисква малко по-различен подход. Абсолютно. Да. В случая трябва да е с направи обици впечатление, че Марина супер добре е съобразила кропнатия топ. Поне моето виждане за нещата е, че няма човек, който персонаж във филмовата индустрия, който толкова добре да носи кропнат топ, както Кари Брадшоу. Абсолютно. Избрах такъв тип пола, защото това е любимата дължина, а също и Кари обича да подчертава талията си. Смятам, че успях да се справя.
една жена трябва да е толкова уверена в себе си и да върви така, сякаш след нея тичат 3 мъже. Нека да видим как се е справила и следващата участничка. Здравейте на всички! Днешната задача е доста интересна и доста свобода ни дадоха на тази тема, така че съм много доволна, защото може да си изразим нашия стил чрез един от най-емблематичните сериали, от който тръгна модата всъщност в днешно време. И съм избрала по-интересни така дрехи и сега ще ви ги покажа. Това е гащеризона, който съм избрала. Мисля, че е доста интересен. Топчета и черна чанта. И сега продължаваме с грима. Доколкото знам, те са си правили лек грим с може би по-ярки устни. Подчертавали са естествената си красота в сериала. Сега ще си върша косата на кокче, после да е малко по-бухнала. Така и вече може да продължим към грима. Слагам си фондите, обаче аз винаги го ползвам като коректор. Идва края на предаването и съм много доволна за запознанствата, които съм си направила по време на предаването. Всички момичета са много яки, ние дори си излизаме заедно вече и доста се сприятелихме. И останах само с хубави спомени и съм много доволна. И продължаваме с грима и ще сложим сега малко руж. Според мен в сезона ще победи Марина, понеже тя има най-голяма аудитория и освен това се справя добре с задачите. Но всичко е възможно. Всеки епизод много ни се променят точките на всички, така че не мога да предположа кой ще спечели. И продължаваме с веждите. Ще ги направим малко по-подчертани и естествени. Сенки ще сложа праскови, понеже те са използвали топли цветове най-често. И сега слагаме спяла. Аз пък сякаш свързвам повече Кари Брадшоу с студените цветове в грима. Опушения грим, по-скоро нещо такова. Да, ми се струва, че е по-характерно за нея. Но въпреки това на Поли много добре и стоят тия нежните цветове и изпъква нейната естествена красота. Да, по принцип контраста между светлото око и топлият цвят наистина изпъква, прави да изпъква окото. Но пресъздавайки образа на героинята, като че ли бяга леко. Като че ли по този начин леко бяга. И ще използваме малко по-цветен молив. Нанесем го малко небрежно и сега с глан за устни ще минем отгоре. И грима ни е готов. Продължаваме с косата. Ще ни трябва или гел, или пяна за коса. Аз предпочитам пяна. Разрошваме косата, слагаме и пяна и почваме да я мачкаме, за да станат такива... Те не са точно вълни, това е нещо като beach waves. Тя става малко небрежна, както след плаж. И косата ни е готова. Остана само да се облека и да се избера аксесуарите. Аз сериала съм го гледала преди около 3-4 години. Много ми хареса. Наистина е нещо нетипично и ново и до сега не са правили нещо подобно. Стиловете там на всички са доста различни, затова имаме много голяма вариация от избор на дрехи, които да използваме. Аз мисля, че Кери Брадшоу би избрала нещо подобно и сега представям с тези дрехи. Вдъхновявах се от нейния образ и мисля, че съм готова да ходя при журито.
Страхотен гъщеризон, страхотни обувки, но аз мисля, че Кари би избрала цветна чанта. По-колоритно излъчване. Аз също ми липсва цвят тук. Да. Със сигурност, може би колан, чанта и аксесуари. Обиците също. Общо излъчване, добре е идеята за този екстравагантен гъщеризон, но просто на мен също ми липсва цвят. Цветните аксесуари да придадат точното излъчване. Нека да видим и следващата участничка. Много съм развълнувана за последната задача. Тя ми е изключително любима, между другото. И това е финала, големия финал. Вложила съм цялото си същество в тази визия. До абсолютно всеки малък детайл съм помислила върху абсолютно всичко. Така че се надявам да оцените абсолютно всичко, което съм направила. И мисля, че трябва да започваме, защото нямаме много време. И отново си започваме с фондютена. Визията, която съм избрала, е изключително елегантна, според мен, каквато и трябва да бъде. И идеята ми е да вкарам образа на Кари. Тези големи подплънки в саката са култови, знаете, за визиите, които сте виждали в филмите, в сериала. Това, което съм избрала, е взаимствано от точно вторият филм. И това е една много красива, елегантна рокля, сатенена, която ще видите малко по-късно. Ето, както забелязате, дори съм съобразила и маникюра си. Специално съм го направила за тази задача да бъде по този начин. Мисля, че Кари Брадшоу никога няма да я видим с този маникюр. Не съм сигурна. Аз също имам известни съмнения за маникюра. Може би да. Ето и коректора. Слагаме си фиксиращата пудра. Преминаваме към моя любим контур. Ще сложим малко бронзант, да стоплим цветовете. Продължавам с веждите. Да преминем и към очите. Слагам си светла основа във вътрешността на окото, за да го озаря. Ще смеся тези два цвята, за да не прекаляваме, понеже това е доста наситено. Ще сложа тези кафеви топли сенки, за да може да придадем дълбочина. Прави ми впечатление, че Аня във всичките 5 задачи ползва почти един и същи грим. С опушен грим би било стояло много по-добре. Да. Можем вече да сложим нашата очна линия. Стигнахме и до спиралата. Слагаме моливче и червилото. Розовещо, прасковено. Приключих вече с грима и нямам търпение да ви покажа какво съм избрала като аутфит, като дрежки. Имам една уникална рокля, в която ви казах, че и вие ще се влюбите, обещавам ви. Сега ще си направя тази емблематична, романтична прическа за Кери. В основата отново ще е изправена и вече към краищата ще навия съвсем леко, като създам този ефект на кадрици, но естествено. Много е семпла самата прическа, но за мен е изключително красива, защото може да пасне на много аутфити, да си я съчетаете както искате. Това ми е една от любимите прически, защото хем е елегантна, хем е кежуал. Ето, че косата ми е готова и остана ред само на бижутата.
и сме готови да покоряваме града. Прецених, че обеците са достатъчен акцент, за да не слагам допълнително колие. Мисля, че са абсолютно достатъчни и като обем. Дори умишлено ще си оставя косата в сакото и вече когато го сваля, тогава ще се види тази красива прическа с тези навити букли. Аз имам известни резерви към комбинацията между тази рокля и това сако. И аз съм на същото мнение. И роклята има обем в горната част, сакото също е обемно. Отново и златистия комплимент към чантичката. Видяхме всички участнички, очакваме ги с нетърпение тук при нас в студиото да видим как са се справили. Здравейте, момичета! Добре дошли в Ню Йорк, в последния епизод на Моят стил. Радваме се да ви видим. Задачата за тази седмица беше визията на героините от сериала Секса и града. Сега е време да обявим коя е победителката от предната седмица, задачата Диско през 80-те. Безапелационен победител в тази задача. Амира, това си ти, честито! Благодаря много! Амира, поздравления! Очакваше ли тази победа? Честно казано, изобщо не очаквах победата. Мислех, че Дени ще спечели, защото тя се справи отлично и много ми харесва визията й, но много се радвам. Честито! Поздравление от мен! Амира, поздравления за страхотната визия, която ни представи предния път. Благодаря! Не очаквах да спечеля в темата Диско през 80-те, защото Дени се беше справила чудесно и надпреварата между мен и нея беше доста оспорвана, но много благодаря, че гласувахте за мен. Последната победителка в това предизвикателство Диско през 80-те беше абсолютно в темата, въпреки цветовете, които беше вкарала. За мен това беше един изкаран образ от снимка, сложен тук. Дени също много се постара и според мен тя трябваше да спечели в това предизвикателство. За мен лично победата на Амира не беше заслужена. Смятам, че аз се представих доста по-добре, защото вложих много от себе си. Показах себе си чрез тази визия, направих нещо уникално. Нейната визия беше като извадена от снимка. За мен тя беше готова и не беше вложила нещо от себе си да се покаже. И така. Преминаваме към коментарите. Марина, заповядай. Визията на Марина супер много ми хареса, беше много нежна,
Беше изключително в тенденциите, между другото, днешните, които виждаме, с този лилав цвят. Много подхождаше за мен и се справи изключително добре. Затрудни ли те тази задача? Ами до някъде, защото предизвиках себе си да съчетая две напълно различни материи и да ги накарам да изглеждат добре. Искам да ти кажа, че това лично за мен е най-добрата ти визия по време на цялото шоу. Изглеждаш прекрасно, изглеждаш като една нюйоркчанка. Полата в съчетание с топа е наистина в стилистиката на Кари Брадшоу. Избора на клъч и на обувки също. Бижутата си ги подбрала тематично, защото има там една история, която ти си наблюдавала. Така че поздравления! Много благодаря! Марина, аз няма как да не споделя мнението на Краси. Наистина това е визията, която за мен обира всички овации за цялостното ти представяне в шоуто. Нещото, което мен лично много ме мотивира и вдъхновява, когато създавам визии за фотосесии или някакви кампании, това е възможността да разкажа някоя красива история с визиите, които създавам. И за мен днес ти успя да направиш точно това. Създаде една много красива история със своята визия. Поздравявам те! Много благодаря! Аз също се присъединявам към избора на моите колеги и те поздравявам за избора на тоалет, за цвета, който в момента пък е толкова актуален. Единствено имам една лека забележка към бижуто, което ми се струва, че е малко в повече и като акцент биха стояли само така по-добре обиците, които да допълват цялата визия. Иначе полата е точно отражение на образа на Кари. Клъча с обувките, елегантността, която изразяваш. Браво, поздравления! Това, което ми харесва на мен е, че си избрала една монохромна визия, че цвета на топа и полата са в една тоналност. Това наистина е много елегантно. Много благодаря на журито за хубавите коментари и оценки. Смятам, че те са много ценни хора, от които можеш да научиш много и много се радвам, че точно те бяха избрани да ни възлагат задачките и да ни оценяват. Ако ви е харесала моята визия, ще се радвам да ме подкрепите, като напишете моето име в коментар отдолу. Аня, заповядай! Визията на Аня днес много ми хареса. Хареса ми страшно много детайла на Шанел, който е избрала. И това палто от букле просто беше много красиво от всичките тези цветове и се справя много добре днес. Ти си Кари, нали така? Абсолютно. Вдъхновена от нейната визия. Пресъздаваш нейната нежност, нейното излъчване с тази романтична рокля, колана, който крещи Шанел и показва нейния лукс към красивото, изящното, токовете, високите, така подчертано в нейн стил. Браво, поздравления! Може би така малко в повече ми е това сако, което някакси не си кореспондира толкова с тази нежна рокля. И като че ли това е малко по-за casual стайлинг. И леко в грима, може би, така малко по-опушени очи, които са типични за Кари Брадшоу. Но като цяло, браво! Много благодаря! На мен ми направи впечатление, че заснимайки видеото ти беше с други обувки. Абсолютно. Които бяха много повече в Ню-Йорк стил, отколкото тези, с които си в момента. Предполагам... Много се малко просто да се причупя в този момент, понеже стана лека авария и това ми беше... Даже нямах като вариант, просто Дени ми услужи с нейните сандали в последния момент, за което много и благодаря.
и ме спаси, понеже типичната визия беше с остри обувки, те бяха много ток, повече в стилистиката, да. Роклята, поздравления, материята е страхотна за една нюйоркска дискотека. Аз съм на мнението на Вили, че сакото може би под ръка много повече се вижда красотата на роклята по този начин. Това е страхотно. Така, както изглеждаш, наистина, бижутата, които си подбрала, са много така в стилистиката. Семплите, обици, това, че не си сложила нищо на врата е добре. Много благодаря. Аня, какво беше вдъхновението ти, когато създаваш тази визия? Реално това е вдъхновение от втория филм "Секса и града" и това изцяло е Кари. Действително, визията ти е много красива. За мен всеки един елемент мога да го свържа по един или друг начин с визиите от сериала. И в аксесуарите мисля, че много добре си се справила. Също подкрепям останалата част от журито, че може би сакото дава един излишен обем във визията ти. И това е нещо, което мен лично ме притеснява малко в тази визия. Но като цяло мисля, че е страхотна. Много благодаря. Коментарите на журито тази седмица бяха абсолютно обективни. Аз съм съгласна с всичко, което казаха. Единственото, това, което казаха за сакото ми. За мен това е много символичен детайл за самия сериал. Ако тази седмица моята визия ви е харесала, ще се радвам да коментирате с моето име в този клип. Амира, заповядай. На мен облеклото на Амира не ми хареса. Не мисля, че Кари смесва тъмни тонове, може да е много по-свежо. Това е. Амира, нещото, което демонстрираш във всеки един епизод и то с голямо постоянство е отношението към детайла и това, че забелязваш наистина много финни детайли, които са пък изключително важни в изграждането на един образ. Виждаме го и в косата, и в грима, който е много емблематичен за Кари. Бижутата също много ми напомнят на нейни образи. И като цяло, цялостната ти визия е силно повлияна от нейните визии. Мен лично до някъде нещо, което ме притеснява е избора на тоновете. По-скоро си мисля, че за Кари не са много типични земните тонове, а и си мисля, че в твоята визия, ако беше подбрала някакъв по-ярък топ, би стояла по-добре. Честно казано, мислех да облека бял топ, но тогава изглеждах по-горска. Пробвах, но не изглеждаше добре. Това е някакси по-в нейн стил и също така и в мой стил. Значи ти си опитала да пречупиш нейния образ през твоето виждане, което е страхотно. Но лично аз бих те посъветвала и нещо, което мен ме притеснява в случая, е, че красотата на тази пола някак си потъва сред кафявото и черното, което си облякла и не се откроява. Харесваш ми, но единствено моя коментар е по отношение на цвета на топа. Много те затваря теб самата. А и Кари не би го сложила. Благодаря. Аз също се присъединявам към моите колеги в избора на цвета по-скоро на топа. Също мисля, че Кари Брат Шоу би сложила едни по-ярки цветове. Бижутата са красиви, да, но като че ли те са окей с полата, но ми се струва, че тези бижута са по-подходящи за една по-екстравагантна рокля, а не за този плотник. Но като цяло образът е пресъздаден. Благодаря много. Съгласна съм с коментарите на журито. За самата мен беше трудно даже да съчетая полата с някакъв плотник, така че прави са. Това беше последният епизод, но все пак трябва да се гласува и много ще се радвам, ако гласувате за мен в коментарите.
Саманта, Дени, заповядай! Дени отново показа себе си изключително добре в тая визия, която беше пресъздала. Тя беше Саманта. И това крещеше Саманта реално. Сакото, което е вкарала като акцент, много ми допада, защото е цвят и бяга от черното. Пък я акцентира, на нея супер и подхожда самия лилав цвят. Здравейте! Ти си единствената, която се осмели да пресъздаде образа на тая героиня. Така е, да. Поздравления за което. Представила се блестящо с тази малка черна рокля, която е спасение за всяка една дама, която има в гардероба си. Просто изглеждаш чудесно, с перфектния клъч, подходящ за роклята, перфектните обувки. Единствено, може би, това сако би го сложила на по-кежуал стайлинг, за да може да се вижда красотата на роклята. Ами аз исках да предам някакъв акцент, понеже не исках да съм цялата черна. Исках да има нещо по-така романтично и всъщност мога винаги да махна сакото. Абсолютно. Поздравления. Благодаря. С косата си успяла, но няма нищо романтично в Саманта. И на мен много ми хареса, че именно този провокативен образ ти си осмели да го представиш. Много ми допадна и това, че реши с цветен акцент да комбинираш тази рокля, защото Саманта е една от най-ярките и най-цветните героини в сериала. Много ми хареса коментара, който направи в видеото си, избирайки тези нежни обици, без да сложиш нищо на врата, защото наистина деколтето е много красиво. Поздравявам ти за това! Благодаря много! Дени, това, което според мен днес ти успя да направиш, не е да ни разкажеш история от сериала, а да напишеш своя собствена история. Комбинирайки различни образи, различни елементи, които на тебе ти пасват. Имаме препратката от Саманта, имаме препратка от Кари. Те очудващо живеят много добре заедно в един образ. Визията, която си направила, много ми харесва. Саката, които са цветни, са много характерни за Саманта, роклята, косата. Всичко живее в едно перфектно разбирателство в този образ. Кари за мен носи една много чаровна, лека шантавост в себе си и в избора си на дрехи и аксесуари, с която мисля, че в известен смисъл се доближава и до тебе като характер. Ако беше се спряла на чанта, която не е толкова класическа, а може би нещо малко по-шантаво, наистина би дало един много характерен завършек на твоята визия. Това е, което мога да кажа като съвет към тебе, иначе смятам, че се справила страхотно. Благодаря много. Исках точно да покажа себе си чрез тези героини и мисля, че ми се получи, защото аз бих се облякла така. Коментарите на журито бяха страхотни. Точно това очаквах всъщност днес, защото това съм аз. Аз съм просто точно Кари и Саманта в едно. Ако сте харесали визията ми на Кари и Саманта в едно, ще се радвам да гласувате за мен, като коментирате с моето име под видеото. Поли, заповядай! Гащеризона на Поли е чудесен, само чантата трябваше да е различен цвят. Страхотен гащеризон. Благодаря. Сигурна съм, че това в Ню Йорк би се вписало страхотно. Много хубав избор на обувки. Само, че героинята на Кари вероятно би сложила някаква цветна чанта, цветен колан или някакво голямо бижу. Това, което е специфично наистина за героините от сериала, е наистина големите цветни акценти. Така че това е единствената ми забележка към тебе. Липсва ми цветния акцент. Благодаря.
Може би тук липсват и едни по-големи обици, които са също типични за героините, и може би някаква шапка, която би се вписала много добре с този гъщеризон. И отново, да, липсват цветните аксесуари, чанта, сандали. Това, което аз забелязвам, когато гледах видеото, прическата, която беше направила в домашни условия, беше по-небрежна, а сега точно си пресъздала тези букли. Реално аз преди да дойда тук си бях вързала косата пак на кокче, за да се задържи за по-дълго ефекта и тя се накадри повече. Да, благодаря. И аз благодаря. Поли, ти отново избяга от клишето за Кари. Както и в предните 4 епизода, ти никога не разчиташ на клиширан образ. В случая не заложен на образ, който Кари е използвала в някой от филмите или сериала, а си изгради образ, който според теб тя би облякла. Да, така е. Аз наистина си мисля, че това е нещо, което тя с удоволствие би носила. Обувките, гъщеризона, всичко много се вписва в нейната стилистика. Също подкрепям Краси в мнението й, че може би чантата би било хубаво да носи тази чаровна шантавост на Кари, но като цяло те поздравявам за подхода ти към всяка една тема. Ти си нашето момиче бунтар. Ти се бунтуваше по свой начин на всяка една от задачите, пречупваше всяка една задача по свой вкус, получаваше ти се. Благодаря ти. И аз благодаря. Журито бяха много мили, въпреки че са казали, че ще бъдат строги. Аз лично това не го забелязах и изключително съм им благодарна. Ако ви е харесала днешната ми визия, гласувайте с името ми отдолу в коментарите. Ако искате да участвате във втори сезон на предаването Моят стил, вижте описанието на видеото. Момичета, преминаваме към вашето оценяване. Марина, както казах и преди малко, за мен това е твой най-добър изграден образ от началото на сезона и оценката ми днес за теб е 10. Поздравление от мен, Марина. Оценката ми за теб е 10. Справи се блестящо. Марина, за красивата история, която днес ни разказа с твоята визия, моята оценка за теб също е 10. Много ви благодаря. Много съм доволна от оценките. Надявам се и вие да ме харесате. Аня, безспорно ти си най-добрата певица сред всички участници и бих ти дала 10 за твоите гласови способности и таланта, който имаш. В днешната задача ти се справи много добре, с много малки мои забележки, но аз ти давам днес 9. Благодаря. Аня, моята оценка към теб днес също е 9. С малки недостатъци в твоя общ стайлинг, но като цяло всичко беше блестящо. Поздравления! Аня, аз с риск да се повторя с вляво от мен стоящите, също моята оценка за теб днес е 9. Благодаря. Да, доволна съм от оценките. Аз съм абсолютно удовлетворена от всичко, което казаха. Амира, малката порцеланова кукличка, която днес обаче имам някои забележки към нея. Затова моята оценка днес е 9. Благодаря. Амира, моята оценка към теб днес е 9. И то единствено заради това, че ми липсваха ярките тоналности, дискретни в твоя стайлинг. Благодаря. Амира, отново с риск да се повторя с ляво стоящото от мен жури. Оценката ми за теб днес също е 9.
Благодаря. Доволна съм от оценките на журито. Дени, за момичето хамелеон, която успя много успешно да се превъплъти във всяка една от задачите, моята оценка днес за теб е 10. Благодаря. Дени, за тази красива история, която днес написа със своята визия, моята оценка за теб също е 10. Благодаря. И отново единодушие в журито. Дени, моята оценка също е 10 за теб. С тази блестяща черна рокля и целият ти стайлинг. Благодаря много. Аз също. И тази седмица получих 3 десятки. Не се изненадвам. Справих се просто страхотно. Поли, момичето бунтар в отбора. Моята оценка днес за теб е 9. Знаеш защо? Да, благодаря. Поли, за това, че никога не използва клиширан подход към нито една от темите. Моята оценка за теб днес е 9, но ти давам един голям плюс. Благодаря. Поли, моята оценка за теб е отново 9, като на колегите. Единствено ми липсваше този цвят в стайлинга ти. Благодаря много. Журите бяха обективни, даже ми дадоха повече точки, отколкото съм си мислила, понеже лично според мое мнение, другите момичета са се справили по-добре от мен. Оценяването приключи. Както знаете, 50% от сформирането на оценката е нашият вод на журито, другите 50% е вашия на зрителите. Така че подкрепете вашата любимка. Момичета, благодаря ви много за това изживяване, наречено Моят стил. 5 седмици бяхме заедно. За мен беше голямо предизвикателство да седна тук срещу вас и да давам моите оценки, да давам своите съвети, да бъда критична. Но всъщност това, което вие не знаете, че аз, стоейки срещу вас, също научих много неща. Наслаждавайте се на момента. Значи, аз се вълнувах повече от вас всеки път. И аз се чудя как да се обличам. Действително, всяка една от вас имаше много собствена изява и много собствени виждания към темите. Не случайно избрахме последна да бъде темата за визиите от Сексът и града, тъй като тя действително беше творческа тема. Зад това дали чантата на едно момиче подхожда на потничето или пък косата е на перфектните вълни, има нещо много повече. И това е желанието на всяка една от вас да изрази себе си. За мен вие наистина го направихте по блестящ начин и се радвам, че точно тази тема беше последна, за да ви даде тази възможност и свобода да го направите. Аз много ви се радвам наистина и ви го казахме и още предния път, подкрепяме ви за тази смелост. Да се изявите по този начин, да излезете без грим, да влезете от кожа в кожа. Аз мисля, че това наистина ви е като едно израстване в тази област, нали? В експериментирането с дрехите. Защото бъдете различни. Това е най-ценното. Всяка една може да е като другата. Нали? Но вие показахте, че може да сте различни дори и в една и съща задача. Той в живота е така.